Здравейте! Натрупаха се доста книги за четене и реших днешното видео да е TBR, да си поставя някои цели, да имам точно конкретен списък за четене и да действам, защото миналия месец така се стекоха нещата, че не успях на време да прочета една от книгите за месеца и когато дойде време за обсъждането, аз бях на 92%. Месеца вече е напреднал, но все пак реших да взема нещата малко по-сериозно и да се фокусирам повече върху четенето, но за това ми трябва списъка. Между другото, миналата седмица бях почивка и имах големи надежди, че ще наваксам с четенето, ще прочета 10 книги и така нататък. Не можах да прочета нито една, изобщо не съм доволен от крайния резултат. Нещо интересно, между другото, по пътя направихме един грешен завой и стигнахме до това интересно населено място. Ето картинка. Както и да скачаме директно на списъка с книги, които искам да прочета. Така, приготвил съм си пищов. Наистина е много дълъг списъка с неща, които искам да чета. Някои чакат от доста време, така че лека по лека трябва да приоритизирам и да гоня целите, които съм си поставил от много време. Има някои неща, които са ми за довършване. Най-важното сред които е Домът на слънцата. Книга на Алистър Рейнолдс, една много хубава книга, въпросната, за която ви споменах, че бях на 92%, когато дойде време за обсъждането. Трябва да я довърша. Честно казано, книжката е много хубава и със сигурност ще ви говоря повече за нея. Не знам дали ще е в отделно видео или на края на месеца. Книжката първата на Жул Верн е започната и когато започна нещо искам да си го довърша, така че лека по лека през месеца, не като основно четиво, но тук-там мисля да чета от нея. И скандинавската митология. От няколко дни имам мейл, че са изпратили поръчка. Много странно, между другото, идват тези доставки от абонамента. Имам мейл, че са го изпратили. Нямам никакво известие, че е в Speedy. Предполагам, че трябва да е пристигнало за 5 дни. Те още малко ще го върнат, както и да е. Друга тема. Но в скандинавската митология съм на втората книжка за Один. Почти съм я довършил. Нея със сигурност искам да я довърша този месец и може би да започна следващата за Локи. И последното нещо за довършване е Road Brothers, което го слушам в Storytel и са едни разкази от света на разделената империя, или превеждаха The Broken Empire на Марк Лоренс, принцът на тръните и така нататък. Много добре върви. Разказите са доста интересни и има и самия така бележка от автора, в която ни разказва каква е била идеята му, да разкаже повече за отделните герои и да, доста интересно. Добре, преминаваме към книги на месеца и имаме Левиатан се пробужда, първа част от експанзията, книжка, която съм чел и с голямо удоволствие ще направя препрочит. Нямам съмнение, че ще ми хареса, въпреки че се случва понякога, когато правя препрочит, да си кажа какво ми е харесало изобщо в тази книга. Това е много странно нещо, но мисля, че за експанзията се чувствам по-уверен. Нямам търпение да наваксам с всичките книги, даже там проблема най-вероятно ще е, че прочитайки първата ще искам директно да започна втората, но вероятно ще ги движа по една на месец. Другата книга на месеца в нашия невъзможен книжен клуб в канала Ретро е Самите богове на Азимов. Книжка, която е кратка, което е хубаво, защото списък е дълъг и която смятам също така да приоритизирам. Книгите на месеца ще ги сложа с голям приоритет. Първо довършвам всичките неща, които имам да довършвам, след това директно книгите на месеца, за да може да не закъснявам за обсъждания. И обичайно имаме по 2 книги на месеца, но този път имам трета книга на месеца в кавички, защото е един таен проект, който се захванахме с още 2 момчета. Няма да издавам повече, само очаквайте тайния проект да бъде реализиран, може би към края на месеца или началото на следващия. И там малко ще се излагаме, честно казано, не съм сигурен в какво се забърках. Така дори книгата, която четем, изобщо нямам представа какво да очаквам, но със сигурност ще е нещо скандално, така че да, или го пропуснете, или не знам. Не гледайте това видео. Добре, това са трите книги на месеца и още една книга, която много искам да включа задължително в този месец, което ще е много трудно, ако не седна сериозно да чета, но книжката, за която говоря, е Сянката на боговете на Джон Гуин, книжка, която отлагам вече. Имам чувство, че 1 година стана и е крайно време да я зачета. Много хвалби чух за книгата, честно казано не съм срещал някой, който да каже тази книга не е хубава или нещо да се оплаче, така че имам големи очаквания и огромно желание най-накрая да стигне до нея.
Друго нещо, което отлагам от супер много време е да си довърша Космера на Сандерсън и там си ме чакат нещата. Съответно, разбрах, че в Storytel има драматизирана версия на английски на тайните проекти и реших да пробвам да слушам Юми, последния от тайните проекти, който не съм чел, така че ще изслушам този месец Юми и ще ви кажа какво е положението там. Не съм слушал драматизирани версии до сега с звукови ефекти и така нататък, цял каст, който да чете репликите и ще ми е интересно като изживяване. В следващите месеци съответно трябва да стигна до Арканум Необуздан и това в общи линии ще покрие повечето неща, които не съм чел от Сандерсън. И ми остава и Отломък от зората, която дори на това пътуване си я взех и имах намерение да я прочета, но както ви казах, изобщо не се случиха нещата както очаквах. Последното нещо, което имам в списъка е Гроздовете на гнева на Стайнбек. Вероятно това ще е последното нещо, което ще прочета и ще се чувствам готов да направя някакво видео за Стайнбек и да ви говоря повече за този човек и неговите произведения. И това приключва нелекия списък за април. Честно казвам, това е прекалено амбициозно, това съм ги подредил по приоритети, така че ще видим докъде ще стигна. Най-вероятно ще ми трябва и целия май, за да прочета всичките неща, които съм изредил, но ми се иска максимално много да отметна през този месец, така че да видим докъде ще я докарам. Страхотна е тази книжка, просто не мога да й се нарадвам. Най-вероятно ще ви говоря постоянно вече за експанзията. Още като отворите корицата и тук има една графика на планетите и съответно техните спътници, станции. Има нарисуван пояса и така много добра илюстрация, за да се ориентирате кое къде е. Книгоразделите четата са топ, между другото. Не знам дали ви ги показвах, мисля, че не ви ги показвах, има още няколко. Ще бъде трудно да не зарежа всичко и да си чета само експанзията. Добре, това беше за днешното видео, кратичко и по същество. Вие знаете, че обичам да си поставям цели и да следя прогрес и така нататък. В случая ще опитаме нещо средно, имам списъка, имам амбициозна цел да прочета максимално много тези неща, но не се обвързвам с някакви конкретни числа. И ще видим, ще има ли по-добър резултат от предните месеци, ако не, може да опитаме пак като миналата година някакви по-конкретни цели. В следващите месеци очакваме да излизат брутални заглавия като Меча на Кайган и Волята на мнозина и още други книги, така че много ми се иска да придвижа сегашните заглавия, които имам в списъка, за да мога да стигна и до другите, когато излязат. Ще ми е интересно да споделите и вие, имате ли TBR, кои са книгите, които много искате да прочетете, кои са книгите, които от много време отлагате и вече се срамувате, когато ги видите и минете покрай тях на библиотеката си. Пишете в коментарите, благодаря, че гледахте и до следващия път. Чао, чао!